Стрелецът е открил огън в учебното заведение около 13 часа местно време. Преди да извърши нападението, той е застрелял двама от братята си. В учебното заведение е застрелял една учителка, както и още един човек. По-късно стрелецът е задържан. Властите отказват да разкрият самоличността на жертвите и извършителя, както и мотивите му докато тече разследването. Очевидци разказва, че изстрелите са били 6 или 7. Град Лалош има около 2500 жители, най-вече от коронното население на Канада и се намира на 600 км северно от Саскатон, най-големия град в провинция Саскачеван. Актът е най подобен инцидент в канадско училище от 26 години насам, с разлика от Съединените американски щати, подобни трагедии са рядкост в Канада, където има по строг контрол върху притежанието на оръжие.